дошли, добре дошли, добре дошли в Subway. Добре дошли, добре дошли, добре дошли в Subway. Моля? Добре дошли в Subway. Моля? Сега никога не са ме посрещали така. Моля? До сега никой не ми е казвал тези неща. С какво месо ще бъде вашият сандвич? С какво месо ще бъде вашият сандвич? С какво месо Сандвич? ще бъде вашият сандвич? С какво месо Къде ми е сандвич? ще бъде вашият сандвич? Сандвич? Ехо! Чувате ли ме? На вас говоря, на вас говоря. Извинете, разсеях се нещо. Някой ми писа във Viber. А сега ще поръчате ли все пак? Да, искам пикантен италиански. 15 см с двойно кашкавал. Вече му казваме топено сирене. Добре де, кашкавал. Топено сирене. Кашкавал. Запечен ли да бъде? Да. Добре. Желаете ли добавка свежо авокадо, за да стане вашият сандвич по-богат и здравословен? Да, сложи. 2 топки, не една. Добре, ще задоволя всяко ваше желание. Всяко ваше желание. Окей. Всяко ваше желание. 2 топки, не една. Всяко ваше желание. 2 топки, не една. А сега да ви попитам, какви сосове желаете? Ще желаете ли сос? Ще желаете ли сос? Какви сосове желаете? Чакайте да попитам какви сосове иска той. Той? Той? Ало, миличко, какъв сос да ти сложа? Много майонеза, много барбекю и малко медена горчица. Така ли? Значи сложи му много майонеза, много барбекю и малко медена горчица. А пикантен сос искате ли да ви сложа? Пикантен сос искате ли да ви сложа? Не, благодаря. Добре, да преминем към сметката. Заповядайте да платите. Сметката ви е 5 лева и от стотинки. Довиждане. Заповядайте отново. Чао, чао!